И какво става, хора? Днеска играем Майнкрафт и така, както знаете, първи клипи, ще играем Майнкрафт за сега и стартираме нов World и сега не ги знам. Не знам как да го кръста. Сега нямам голяма тема да игра разни игри, като Clash Royale, Clash of Clans, Minecraft и знаете срещу растения. Почнах да играя и почвам. Можем да играем. Добре. Ние с Мобизен, не знам друга така друга програма. Знам една, ама мисля първо да правя с Модизайн, след това с нея. И така. Май можехме да слагаме Май можехме да слагаме като Home и разни други. Аз искам да си оправя. Сега, нека да видим. Толкова е бързо е. Може да мълча, не знам защо. Нямам тема. Но, ще почнем с стрим. Не знам. Аз... Twitch. И... Хубави апдейт. О, я. Хубави апдейти правиха напоследък. И не знам кога ще прикачен този клип. Още не обработвам с нищо. Добре клип. О, бачка сметката съм тук, кога ми спаднах. Ако е наблизо има пустиня, бих сходил в пустинята. Не знам защо. А да, и на Streamobster BG го познавам. Добре. Ден първи. Ден първи. Той е без храна и вода. Но ще си намери скоро. Леко съм болен. Не съм свикнал още. Ето някъде ще направим кръст. Къщичка. Не знам, вие можете да кажете къде да си направим база, дали ще е тук. Аз мисля някъде по-скрито да стои, като ето тук. Някъде горе да бъде или не знам.
Добре, не знам как да го направя, what the fuck. Признах всичко. Трето, трябва да са с бутоните, нали? Стоп. Бах ти. Апдейт са направили отвратителен принос. Кнах на всичко. Са, бати. Да, играя на телефон. Защото код. Пясъче. Пясък, пясък. И не знам къде да направя. NPT-те ще го игра на телефона, защото окей. Не искам много да те окликва някой си кай. Бати, той не му игра и с него това едно време са ми бави време. Точно това аз не искам да бавя много време, но айде още малко ще. Добре, много е бързо. Шест процента ви е по-гладко. И не знам дали сега ще говорим малко, няма да... Ще. Можем да играем с други хора, не знам. О, да, да. Преди аз слизам надолу, пак разбрах вече. Можем да хейтим някой. Не знам. Къде съм си взел скина? Скина си го взех от МКП Master. И да, Mojang Gaming каза. Или не знам. Не знам точно what the fuck. Добре. Преди беше прецакан телефон и не можех да играм Майнкрафт. А сега виждаме, че можем. Почваме. Тан. Не знам ако има някакъв проблем с това. С профилната снимка на ето тук нещо, принцип аз го сега сложих, бях сложил на Пикачу, но тя не искаше да се премахне, не знам ако е някакъв проблем. Кажете, или аз ще видя, не знам. Чува се къде я започна. Мале, голям късметец. Това е easy peasy. Easy peasy просто. Направили са ми още по-лесна играта. Преди колко трудно беше. Може да се намери една овца. Даже. О, да. Последния път, когато играх, дейта имаше месо от овцете. Овчи. Не ми бяга, бе. Не бяга. Не бяга. Стига, what the fuck. Но. Къде е другото? Ето. Търсиме и коне, както знаем. Няма да игра, нали, тук. Освен да снимам. Нали, този сторож ще го става само когато снимам. Ще качвам каповете естествено. И батко Петро целил е. Ние ще ги остава живе. Се размножава. Сега ще почнем да правим някъде къща и... Прасе. Батко колко много цветя има.
Няма на Clash of Clans, Clash Royale и там подобни игри. Сори, кой се ченал. Просто така. Не знам къде да започвам. Е, тук. Ами, какво мога да кажа? Няма да правя гейминг на компютър, PlayStation и разни други. Не че имам малко. Само компютър имам тяло, за друго не ми трябва. И сега ще си отглеждаме неща. Правим ферма. Правим си едно леко. Турим го тук и да, това хора беше... Чакай. Това трябва да го правя. Колко пъти трябва да влизаме? Влизаме. Другия път няма правя други такива неща. Направо се оправя. И с кой път да влезам пък в това. И хората беше от този клип. Надявам се да ви е харесал и довиждане. И довиждане.